Като чакам картината да изсъхне, искам да ви разкажа една история, за която си спомних наскоро и така супер много кураж ми вдъхна и ме мотивира да продължавам. Знам, че със сигурност има и други хора, които са в моето положение и знам колко тъпо се чувстват. И ако мога да им дам така мъничко кураж, мъничко надежда, дори на един човек да е, аз съм супер благодарна. Историята е от лятото, когато започнах да качвам картините си в TikTok. Тогава се свърза един човек с мен, който беше харесал една от картините. Не бяхме от един и същи град, но въпреки това той не искаше да я изпращам по куриера. Ми каза, аз тръгвам, идвам да я взема, как да се оговорим, къде да се чакаме. А беше вече, мисля, че беше някъде около 9 часа вечерта, при което аз така малко бях скептично настроена, не знаех какво да очаквам, но въпреки това опаковах картината, отидох на мястото, срещнахме се с този човек, говорихме си малко. Наскоро този човек писал под едно от видеята ми, че неговата картина е най-хубава. Това наистина осъзнах, че някъде там има човек, който оценява нашето творчество и си струва, наистина си струва да го правим. Знам, че има хора, които са в моето положение и въпреки, че имате по 100 гледания на видеята си и по някакъв начин това ви обезкуражава, знайте, че някъде там има човек, който е готов в 9 часа вечерта да тръгне само за да се срещне с вас и да вземе частица от вашето изкуство, от вашето творчество. Не губете мотивация, не губете надежда, продължавайте. Всяко нещо ще се случи точно когато му е момента, нещата ще се подредят за нас така, както е най-добре да се случат. Просто трябва да имаме търпение, защото се струва. Макар и понякога да е супер отчаиващо, когато не виждаме резултати, ако едно усилие със сигурност ще се отплати в даден момент. Просто трябва да вярваме, че нещата, които правим, ще бъдат видяни и оценени от правилните хора. За всеки един творец отсреща има човек, който ще усети емоцията, която предава чрез творчеството или изкуството си. Така че не губете мотивация, не се обезкуражавайте. Да, не е лесно, наистина не е лесно. Просто вярвайте. Изкуството ви ще намери правилния човек. Творчеството ви ще бъде оценено. Емоцията, която предавате чрез него, ще бъде усетена. Просто не спирайте. Продължавайте и вярвайте, че и вашият човек, който би тръгнал в 9 часа вечерта, е някъде там.